Аз съм много щастлив. Казах го и там. Много съм щастлив за тази награда, защото е в момента, в който изживяваме страхотни тежки моменти. Не само аз, моето семейство, семейство на другите момчета. Не знам кой... Само едно нещо искам да кажа и да приключа. Не знам кой болен мозък и развален мозък може да роди такива неща. В крайна сметка, ние сме хора, които няма какво да крием. Ако някой има някакви претенции, ние със сигурност сме хората, които искаме истината да излезе наяве, така че това е. Няма какво да... С чиста съвест ли, Георги? Естествено. Пред мене си, пред Господ, пред всички хора, които ме познават. Всеки, който ме познава, знае какъв човек съм и истинското богатство на човек за мен винаги е било водещо това, което имаш в себе си като чувства, като ценности. Хартийките в банката са за те, които ги създавате история. Смяташ ли, че станахте изкупителна жертва на сметки в българския футбол? Това са въпроси, на които не мога да говоря. Кой как? Може ли да кажеш дали го... Откъде дойде това? Няма идея, няма идея. Това е който има някакви доказателства са вадни. Ние сме хората, които искаме всичко да излезе наяве и цялата истина да излезе наяве, а не да ни цапат имената с... да не казвам. От тук нататък на къде за те в кариерата ти? Не знам, просто тези дни са толкова тежки, че не ми е оставало време да мисля за футбол и се занимаваме с те глупости, които изляха навсякъде. А имало ли е първи детектор на лъжата, втори детектор? Въпроси към хората, които са с обвиненията. Никой не излезе с име да обвини за нещо, просто всичко се нахвърля в медийното пространство, някаква помия и това е. Готов ли си да заведеш дело ответно към тези хора, които те обвиниха? Аз нямам идея кой му обвинява. Нямам идея кой му обвинява, за какво всичко е в медийното пространство под формата на подхвърляне. Няма нищо конкретно. Говори ли си Дани Лев в кафето ще заедно дойдох?